БГ чудатости. Това съм аз, не съм. Не си. БГ чудатости. Въпросът е: какъв нетрадиционен музей отвори врати през 2025 година в село Енина? Енина. До Казанлък. Благодаря ти. А. На Байганьо. Б. На Чушкопека. И В. На Чипровския килим. Казанлък. Там има гюл, има рози в тази област и така нататък. Байганьо носи гюлчета. Нали? Да. Това рекламира на Запада, в Европа. Къде е бил произведен чушкопека? Това си е българско откритие. Българско? Да. Едно невероятно откритие. Може да има чушкопек. Плод на българския гений. Но пък колко чушкопек? Имаме чушкопек, колко вида? Един са за една чушка и един за 4, нали? За тройка. Това ще е най-бедният музей. За тройка. Има и за тройка ли? И за Той тройка. е тройка, не, четворка аз даже не съм виждал. Значи аз само за една чушка съм виждал чушкопек, даже за тройка. Може би сме били бедни. Двойка, тройка. Да. Та с два чушкопека цял музей. Чипровския килим. То не е ли в Чипровци трябва? Ами Чипровци, то къде се намираш? Някъде по-натака. Да, по-натака. На така имаше... Браво. По-натака. Как сте завършили география, не знам. Ами ние не завършим. Ако трябва да сме откровени. Айде да стреляме към сигурното. Към Байганьо и гюлчетата. И аз така мисля. Айде. Тук, нали? Да. Сега ще разберем истината. Според мен е чушкопека. Добре. Може. Нека да видим. Разположено на 4 км североизточно от Казанлък, село Енина е известно основно със своята водно-електрическа централа и откриването на средновековен ръкопис от 11 век на негова територия. Географски то е далеч от Чипровци, за да има музей на килимите, но нищо не пречи на местните да увековечат едно от достиженията на българската инженерна мисъл – чушкопека. Такъв вероятно щеше да има, ако една от най-видните личности, родени на територията на Енина, не беше търговецът на розово масло Ганьо Сомов. Алеко Константинов се среща с него на световното изложение в Чикаго и го използва за прототип на своя най-известен герой – Байганьо. Потомъкът на историческата личност Румен Сомов създава негов музей, а логично сред експонатите има над 300 книги, голяма част от които различни издания на може би най-споменаваната творба в историята на българската литература. Леле! Показахте чушкопека ми при уша. Браво! Ето, всеки един българин може да посети село Енина и да види музея на Байганьо. Разбира се, да си купи някоя книга, да я прочете. Така че едно страхотно място в България. Поздравления за вас! Вие вече имате 600 лева!